хубаво е, когато вечер има осветление по улиците на едно село. Проблема е, че от тук нататък няма да е така. И се очаква осветлението да бъде спирано в много населени места. Както ще видите и след малко в община Лисичово. Въведен е режим на тока на уличното осветление. След 23 часа улиците в община Лисичово потъват в мрак до 5 часа сутринта. До режим на уличното осветление се стигна след като през месец декември сметките за ток са тройни. Хората се притесняват, че мрака е в полза на недобронамерените.